Хора, аз съм Стефан Беке и днес ще тренираме лосто. И защото това ми е любимото хоби и като цяло и правиме кардио всичко и айде да почваме. Той сме с упражнението. Сега остана да ви покажа една изненада за вас. Това ми беше тренировката и ще продължаваме нагоре. Направих преди това 600 метра кардио за около 6-7 минути, което за първи път е много добре. Според мен. И това беше. Чао!